Аз съм Боби. Аз съм Влади. Ние се занимаваме с бразилско джиу-джитсу вече над 7 години. И искаме да ви зададем един въпрос. Какво бихте направили, за да бъде вашето дете здраво? Знаем, че всяко трето дете до 7 годишна възраст в България е с наднормално тегло и изложено на риск от диабет, сърдечни проблеми. Това води до по-кратък и по-нещастен живот. Децата се движат все по-малко, хранят се все по-лошо и следват все по-негативен личен пример. За да се справим с този растящ проблем, създавахме Twisted Kids – програма за здрави деца. Тя е базирана на един от най-подходящите за деца спортове – бразилското джиу-джитсу. Освен физическата активност, тя включва създаването на хранителни програми, както и мотивиране на цялото семейство да води по-здравословен и активен начин на живота. Twisted Kids е за всички деца. На тези с наднормално тегло помага да възстановят баланса, а на останалите да избегнат рисковете и да растат по-здрави, по-щастливи и по-пълноценни. Здравейте деца са нашата кауза. Ако са и вашата, подкрепете ни. Димири Борислав, здравейте, добре дошли, много ми е приятно. Как сте? Добре. Възможно ли е това нещо? Това е един от най-бързо развиващите се сериозни проблеми с българските деца, затластяването, все по-масов. Как си представяте? Да, и нас ни вълнува това, което казвате. Искани се, ние правим много здравни предавания, но, въпреки това, този проблем става все по-сериозен и все по-сериозен. Как ще го решите? Как си го представяте да се случи? Поред нас е възможно, просто трябва да има работа от всички в една насока. Вие, вашата идея, как откъде започвате, къде е началото, къде е края, как ще ангажирате, всички ли трябва родители, деца, какво, как ще се реализира идеята? Ние сме предвидели различни фази, разбира се, проектът е доста така сложен, ако мога така да се израза, и гледа напред в перспектива във времето. Не е нещо, което, защото в крайна сметка проблемът е доста сериозен, което човек може с магическа пръчка от днес за утре да промени. Трябва, както и Боби каза, сериозна работа. Трябва работа от различни посоки и страни, различни хора и организации, които да се обединят в тази насока и да подкрепят тази кауза. Защото в крайна сметка това засяга бъдещето на всички ни, засяга бъдещето на цялата нация. Това са хора, които за в бъдеще, децата ни говоря, биха имали проблеми. Това са проблеми за здравеопазване, това са проблеми нали, хора, които не са трудоспособни и така нататък. Разбира се, че е така. Социално значим проблеми ще става все по-сериозен. А освен вие двамата, какви специалисти са ангажирани в проекта? Спортът е прекрасно нещо и се радвам, но тук трябва, може би, далеч по-мащабна работа. Ние се опитваме в нашия проект Twisted Kids да бъдат ангажирани всякакви хора от различно естество, които да помагат в цялостната програма. Програмата включва различни обучения за родителите и децата в това как да се хранят, как да спортуват по-добре. Всъщност как да се мотивират децата да влизат в залите или да спортуват с родителите си. За това нещо е необходимо не само един или двама човека. Нормално е да се допитваме и съответно да ползваме различни външни специалисти. Работиме с няколко диетолога, опитваме се различни институции, които помагат или съответно биха помогнали да ангажираме и се надяваме, че ще има по-добър ефект за напред. Имате вече и опит. Децата бързо ли се запалват от това нещо? Ами, ние започнахме с детските ни тренировки преди около година и половина-две. Само да кажа, че виждате кадри зрителите, докато ми разказвате. Да, децата са страхотни. Ние изключително много се забавляваме с тях. Умееме да се разбираме. Смятаме, че ни вярват. И съответно създаваме усещането, че спорта е забава. Това е най-важното всъщност за децата. Те, ако не го усещат като забавление, забравете да ги вкарате в залата. Да, именно, и тъй като самото естество на заниманията ни е такова, че специално, особено при по-малките, те са изключително такива естествени движения, спорта и това комбинира в себе си физическия контакт, близостта и всякакви такива взаимоотношения между самите деца и между треньорите и децата. За да ангажирате децата са много важни и родителите. Да не забравяме особено по-малките, защото по-големи, да речем, могат сами да вземат решение да поизберат нещо. Сега ще видите какво казват родителите. Джуджитсуто го открихме аз преди година, тя преди около 3 месеца. Изключително подходящ спорт за деца, защото развива едновременно гъвкавост, сила, издържливост и повечето, всичко минава през игра и повечето движения са супер
как да кажа, естествени за децата. Лазене, пълзене, търкане, изключително им е забавно. И Лия, освен че се забавлява, всъщност за 3 месеца, откакто тренира, стана изключително уверена, тотално се промени в държанието с другите деца. Така че насърчавам всички родители, които искат децата им да са здрави, да запишат децата си на джуджицу и да ги включат в програмата Twisted Kids. Защото ние имаме нужда от здрави деца и наистина бъдещето е в здравите деца. Едно дете е здраво, когато се движи, когато се храни правилно и когато цялата му среда е здрава. Любени са децата и в двамата. Боби се занимава повече с тях, така че той е любимеца. Прегръщаме го, говорим за него. Той е такъв лост дисциплиниране. Ако няма да виждаме Боби, значи трябва да внимаваме как се държим. Изобщо те са едни от най... как да кажа? Хората са изключително силен и добър подход към децата, които съм виждал. А много сладки деца видяхме, много малки. Да, в момента най-малкото дете, с което се занимаваме, групите ни започват от 4 годишни и искрено се надяваме, че до една, може би по-малко, ще успеем да ги намалим до 3. Аз искрено се надявам, че ще получите подкрепа. Пожелавам ви го от сърце, само да припомня на зрителите ни. Сега ще видите страницата в интернет, на която може да гласувате. И това трябва да се случи до 24 ноември. Стискам палци, успех ви желая. Благодарим. В името на децата ни. Продължаваме след малко.